Здравейте, приятели! Днес ще ви взема на едно виртуално пътешествие до столицата на Испания, Мадрид. Ще ви разкажа 10 невероятни факта за този град, които ще ви изненадат. Нека да започваме. Факт 1. Столицата на Испания. Мадрид става столица през 1561 година, когато крал Филип II решава да премести двора си там. Изборът е стратегически. Градът е в центъра на страната, което улеснява управлението. От тогава Мадрид е сърцето на Испания. Факт 2. Най-големият дворец в Европа. Кралският дворец в Мадрид е най-големият действащ дворец в Западна Европа, с над 3000 стаи. Интересното е, че кралското семейство не живее там. Те го използват само за специални и официални церемонии. Факт 3. Пуерта дел Сол, сърцето на Испания. На площад Пуерта дел Сол се намира нулевият километър. От тук започват всички основни пътища в Испания. А всяка нова година хиляди хора се събират тук, за да издадат 12 гроздови зърна за късмет. Факт 4. Най-високата столица в Европа. Мадрид е разположен на 667 метра надморска височина, което го прави най-високата столица в Европейския съюз. Затова зимите тук са доста по-студени, отколкото са представени за Испания. Факт 5. Паркът Ретиро. Паркът Ретиро е бивша кралска градина, а днес е зелен оазис в центъра на града. С езера, скулптури и кралския дворец. Това е любимото място за разходка на мадридчани. Съжалявам за този страничен шум, просто папагалите, когато почна да говоря и те почват да говорят с мене. Когато млъкна, млъкват. Съжалявам наистина. Факт 6. Музеят Прадо. Мадрид е дом на един от най-важните музеи в света. Прадо. Там ще видите шедьоври на Веласкес, Гоя и Рубенс. За да обиколите всичко, може да ви трябват няколко дни. Факт 7. Футболна столица. Мадрид е дом на два гиганта – Реал Мадрид и Атлетико Мадрид. Стадионът Сантьяго Бернабеу е истинската футболна катедрала и една от най-посещаваните атракции. Чакай, аз се изумих, че е най-посещаваното място в цяла Испания. Факт 8. Градът, който никога не спи. Мадрид е известен с нощния си живот. Испанците вечерят късно, около 10 вечерта, и често излизат по клубове след полунощ. Затова казва, че градът никога не спи. Факт 9. Вкусът на Мадрид. Косидо мадрилено. Гъсто ястие с нахут и месо. И чурос с горещ шоколад. Това са задължителни кулинарни изкушения, ако посетите града. Факт 10. Един от най-големите градове в Европа. С над 3 милиона жители и около 6,5 предградия. Мадрид е третият по големина град в Европейския съюз след Берлин и Рим. Испански мегаполис с европейско значение. Това бяха 10 интересни факта за Мадрид. Кой ви изненада най-много? Споделите в коментарите. Също така напишете кой искате да е следващия град, който да разкаже неговата история в Европа. И не забравяйте да се абонирате за канала, за да не изпускате следващи такива интересни пътешествия. До скоро! Също така, приятели, за края на видеото нашите ми подариха
Точно така, карта на Европа, която очаквайте много интересни моменти с нея, наистина, защото тази карта наистина много я исках, защото вътре смисъл не е на България, на Европа. Вижда се Италия, Франция, Испания и разни други такива държави. Така че абонирайте за канала наистина, за да не изпускате следващите такива яки видеа. Като станем 1000 абоната, ще видите каква изненада имам за вас. Айде!